Имунитет. Основната задача на нашата имунна система е да ни предпазва от всички попаднали в нашето тяло чужди агенти, като изключим храната, разбира се. Под понятието чужди, имунолозите разбират всички вещества, които не са част от нашия организъм. При навлизане на болестотворен организъм, вирус или бактерии, в организма нашата имунна система го разпознава като чужд и произвежда срещу него защитни белтъци, наречени антитела, с цел да го унищожи. Тези антитела намират и унищожават само съответния микроорганизъм, например антителата срещу полиомиелитния вирус, намират и унищожават само него и никой друг микроорганизъм. Освен това, имунната система има способността да запомни този микроорганизъм, т.е. съществува така наречената имунна памет и при повторен контакт с него да синтезира специфични антитела по-бързо с цел да го елиминира, преди човек да се е разболял. Именно този процес се нарича имунитет или невъзприемчивост. Имунитетът е причина, след преболедуване от една инфекция, човек да не се разболява повторно от нея. Съществуват някои изключения. От една страна, простудните заболявания се причиняват от голям брой вируси, а от друга, грипните вируси имат способността да се изменят, т.е. мутират. В годините и съществуващите в организма антитела не ги разпознават, поради което е възможна повторна инфекция. Имунната система притежава изключителна ефективност. При първия контакт с инфекцията, детето не може да изработи антитела достатъчно бързо, за да се предпази от развитието на инфекцията. Така имунната система се преборва с причинителя и развилият се имунен отговор предпазва детето от повторно заразяване, но не и преди преболедуването от съответната инфекция.